Хора, сега ще правя пранк война на най-добрата ми вратовчетка и всичко там. А момичето, което ще ми помага, сега ще ви го покажа. И хора, ето тя ще ми помага за пранка на нея. Ще пранкваме. И така, да. И ще се прави, защото нищо не знае. И така. Тя зависим. Искам да поръчам. Ето я. Какво правиш тема? Нищо, така нещо си снимам за канала. Добре. Тя балетка са много яки. Ти си лъна, наистина. Правим пранк, не знам какво ще го направя. Затова, че трябва да помисля. Виж, Ярочева. Това свям да. Туалет. Наглежда ли телефон? Ярочева. Свям да туалет. И хора, сега тя отиде до туалетна и ще изкрим телефона. И хора, сега изкривам телефона. Е там, там. И сега бързо отивам до нея на място. Къде ми е телефона? Помоля те. Лили, имаш ли нещо общо? Къде ми остави? Аз си снимам за моя канал. Я не виждала ли си телефон? Не. Беше там. Бе, не знам какво ме осмеяваш. Да, може, некъде е тук, да. Провери. Да, провери. Стана ти си го взела. Не съм, брат. Не. Къде? Абе, човек, до сега съм била тук, не ти е взимала телефона. Да. Не съм извинвала телефона и тук. Да. Къде го остави? Абе, кой бе? Къде ми е телефон? Провери некъде, не знам. Няма го. Йона, я ява за малко. Хора, буквално тя не знае къде оставих телефона. Не знам. Къде ми е Провери. телефона? Не знам, бе, брат. Чакай да ти звън. Милена! Не ми звъни. Боже, браво! Защо? Окей, сега добре. Хора, ще има втора част. И няма да разбере сега, ще кажем само да я прави, да не е така. И сега нещо трябва да ти кажа. Какво? Пранк на те. И ти скрих телефона. Защо ме пранкваш? Какво ме? Добре. Сега се абонирайте бързо за канала и така, чао!